половината от хората, които идват при мене, са млади хора. Те нямат заболявания. Те може би имат някакви рискови фактори, които се модифицируеми, т.е. с промяна в начина на живот и на физическа активност, те могат да ги да си махнат всичките проблеми, които са налични към момента. Т.е. те нямат заболяване. Здравейте и добре дошли в Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Аз съм Христо и в момента съм някакъв парк. За хората, които гледат и ми виждат, а тези, които само слушат, сигурно и чуват някакви околни звуци. Но сигурно ще ми простите, че не успях да стигна до студиото заради натоварения си график и всъщност това няма голямо значение за вас. А пък и така искам да ви покажа, че ако искаме да направим нещо, то няма никакво значение какви са обстоятелствата, ние просто ще го направим. Този епизод е много хубав, приятели. Този епизод ми гостува доктор Александра Трайковска, която е специалист ендокринолог с повече от 10 години опит в сферата, както пише в описанието и в Супердок, където тя има над 400 оценки и все пак 5 звезден рейтинг. Това за мен беше много впечатляващо като човек, който занимава с маркетинг. Доктор Трайковска също така е и главен асистент в катедрата по превантивна медицина, ако правилно си спомням прочетеното, което значи, че преподава и на студенти вече. Също така работи и лекува в различни медицински центрове в София. Може да проверите в описанието и в Супердок или където и да я намерите в интернет, ще бъде много лесно за вас. С нея говорихме много неща, свързани с превенция и превантивна медицина и как да използваме храненето като превенция, защото тя е много запалена в тази сфера и също така, когато намира време от работа и студенти, и семейство и всичко, успява да споделя най-различни рецепти и това как тя използва храненето и продуктите, с които се храни, за да подпомага здравето си, да подпомага здравето на нейните пациенти, за които тя също така изготвя и индивидуални хранителни режими, което е много ценно да бъде направено от лекар, според мен. С доктор Трайковска говорихме много за храненето, както ви казах, но и тя много специализира в това да помага на пациенти, които имат проблем с диабет и с проблем с щитовидната жлеза. Така че не успяхме да влезем супер дълбочина в това, но искам да ви кажа от интрото още, ако това ви е интересно, да дадете знак, да дадете въпроси, защото аз искам пак да я поканя, понеже разговорът стана много интересен, защото тя не е просто човек, който чете и се занимава с наука, а човек, който практикува нещата, за които говори. Preach what you practice е много, practice what you preach е много ценна истина. И тя сподели нейната лична история, например как е отказала цигарите, какви проблеми имала с храната, как това да спре да спортува активно е повлияло психически и така нататък, и така нататък, и как се преборила с тия неща. И е много ценно, защото тя слива личния опит с науката и с медицината и с многото пациенти, с които тя работи и на които помага ежедневно. Така че, приятели, този подкаст стана страхотен, меко казано. Слушайте, гледайте, споделяйте и ми дайте обратна връзка. Благодаря ви, че обръщате внимание. Както се казва, бъдете здрави. Ако една птичка ще е да ми каца на камерата, докато записвам цялото. Това ми е саундчек въпроса. Питам всички хора тук, да, какво закусва днес. Най-честият отговор е нищо. О, не. Това е много грешно, както ви съветвам и моите пациенти, които дойдат. Защо хората не закусват? Аз много мислех по този въпрос. И да ти кажа, ежедневието е такова, че основното хранене за деня на всички ни е вечер. Ние през деня хапнем нещо, кой каквото намери, за обедната почивка и така нататък. И като се върнем вкъщи, обикновено или си поръчваме храна, или който готви, и ядеме много по-голямо количество. Изяли по-голямо количество от това, което трябва на вечеря, нормално е сутрин, като станеме, да не ни се яде. Но ние трябва да сме упорити, да променим това нещо и да си кажем, че примерно 2-3 поредни дни ще вечеряме на половината от това, което сме свикнали. Съответно, ще дойде глада сутринта за закуска. Разбира се, всеки си има свой начин на живот. В ежедневието някои стават и бързат работа, други стават, имат различни ритуали, някои спортуват, което е чудесно, други пият кафе, искат спокойствие, четат книга и така нататък. Примерно аз ставам сутрин, пия си кафето на спокойствие, аз ставам примерно 2-3 часа преди изобщо да ми почнат ангажиментите за деня.
Защо е това така? Защото искам да съм спокойна, да свърша всичко, което е около. Имам кучета, деца и така нататък. И да си отделя внимание за себе си. Ставам сутрин, правя си кафето. Може би не е от най-добрия навик да пия кафе на гладно, но това е моето и не бих се отказала от него. Разглеждам пощата, отговарям на пациенти, онлайн консултации и така нататък. Прочета нещо, каквото ме интересува по имейла, определени конгреси, статии и така нататък. И след това, разбира се, се подготвям за работа, приготвям закуската за всички и обикновено закусвам в колата. Карайки до работата или съответно на паркинга, все пак да не бъда рисков шофьор. Идеята ми е такава и аз на времето не закусвах, защото се нямам време, се бързам някъде и така. И после се усещам, после нали, ежедневието те поема, пациенти, няма помежду нали, човек да отиде даже до туалетната, пък ама ли да закусва. Изведнъж усещам, че към 1 часа почва страхотно главоболие, чувствам се изморена, нямам енергия, не искам да слушам хората. И това е от липса на нали, хранителни продукти, които трябва да ме държат мене активна, енергична и така. Отделно от принципите и препоръките за здравословно хранене и моите проблеми с главоболието и чувството на умора, обикновено това споделят хората също. Чувствам се уморена, изтощена и така нататък. Често това се дължи на неправилно хранене и разпределено в денята. Така и аз реших, че ще закусвам. Много лесно човек може да се научи да закусва, както казах, ако има 3 поредни вечери с по-малко хранене като обем храна и има малко повече организация. Да. Аз ти казах, че това беше саундчек въпрос, но ако нямаш против, го оставям, защото той беше един от важните въпроси. Супер. Така че записваме само да кажа. Всичко беше пуснато. Аз съм се записал, тъй като аз боря този проблем сега. Да. Който ти каза с яденето късно вечер и не закусването. Това осъзнах за себе си. И разбира се, много удобно за хората, които правят това нещо, е да се насочат към intermittent fasting. И ти имаше 2 такива поста за закуската и за интермитент в твоята страница, които бяха добри и ми се искаше да те питам това нещо, така че направо почваме от това. Да. Значи, 2-3 вечери да ядем по-малко. Да. Буквално с нощи това направих. Да. Просто аз всяка вечер прияждам. После, за да не ям сладко, си правя един протеинов сладолет, за да все пак се нашия с протеин. Да. Защото е много важно. И сега, като се опитах вчера да не го направя, вече се чувствам по-добре, значително по-добре. Така че да почнахме от това. Да. Директно почнахме с полезен съвет. Дай да минем към другото с фастинга. Това е много интересно. Хората винаги, когато не закусват и почват да четат, и те смятат, че не закусвайки и се хранейки основно, примерно да кажем за обяд или късен обяд, аз правя интермитентно гладуване или там периодично гладуване, нека да се изразим така. И за мен това е окей, това има положителни ефекти върху здравето и аз ще поддържам нормално телесно тегло. Да, ама не. Проучванията и данните в медицината показват, че пропускането на основен оброк всеки ден не е интермитентно гладуване. И това няма дългосрочни ползи върху здравето. Най-полезно в проучванията, нали, в медицината, показва данните, че 2 пъти или 3 пъти в седмица може да прилагам интермитентно гладуване в различни часови диапазони, но не всеки ден. Прилагането на интермитентно гладуване, така както човек иска да го разбере, т.е. да пропуска едно основно хранене всеки ден, забавя метаболизма. И да, няма да бъде ефективно. Няма човека да се чувства енергийно, пълноценен и той да бъде, как да кажа, храната да бъде пълноценна за ежедневието. Защото ако организма не получи това, което му трябва на закуската, той ще си го потърси на вечеря. Да. Затова ти спомена, че след храненето пиеш протеин, т.е. шейк, за да не ти се яде сладко. Да. Което директно ще се избегне това желание за сладко, освен ако не е психологическо. Винаги има и едното и другото. Окей. Okay.
психологическия момент е този, че сладкото на нас ни предостави удоволствие, разбира се. И е някак си навик, който ние, ако го повтаряме определено време и съответно ни предостави удоволствие, то ще си остане да го търсиме почти всеки ден. И много е трудно. Това е като зависимост от цигарите, алкохола и така нататък. Да. Това е абсолютно същото. Да. Така че много е важно, за да го пребориме това нещо, освен психологически да разбереме, че нашето тяло на вечерята си е приело много повече даже от хранителните нужди, които ги има в този момент. И приема на протеин е да избегнеме приема на сладко, което реално предоставя удоволствие. Но този протеин е абсолютно излишен, ако питаме тялото, примерно, че няма нужда. Или точно в този момент няма нужда. Има нужда, да, през деня, може би като междинна закуска. Ами, да, в моя случай, нали, аз съм се навечерял с месо, не ми трябва още 25 грама от една дозичка, просто като си го замразиш в фризера, става като судолече. Е, така да. Да, и се опитвам да се излъжа по този начин. Ама ти каза, че има и психологическата зависимост. Аз имам една много тъпа ненаучна теория, защото обичам сладко. Не съм от тия чревогодниците на сладко, т.е. не мога да изям цяла торта, не мога да изям два шоколада. Обаче обичам да си хапвам, защото от малък съм научен така. Просто аз бях от тия деца, които преди им пораснат постоянните зъби, другите млечета са им черни. Черни. Да. И имам чувство, че някак си съм... тялото ми е свикнало, че ще приема толкова много сладко още от дете. Не знам дали това е научно. Звучи ли абсурдно? Не, на границата? Не, не. звучи като възпитание. Нормално, ние сме израснали в определена среда като деца и това, което е правила майка ми, баща ми, нали, по отношение на хранене, е оставило следи върху мен. Да. Но със сигурност това не е зависимост на тялото към сладко. Да. Няма такова нещо. Да. Тоест, ние може да бъдем превъзпитани в по-добро и да спазваме принципите на нормалното хранене наше. Всеки един организъм има принципи на нормалното. Колко белтъчини, колко мазнини, колко въглехидрати той трябва да приема за ежедневието. В зависимост от пола, възрастта, физическата активност при всеки индивидуален човек. За това се смятат различни индекси на базален метаболизъм и тотален енергиен разход. Може да ги сметнем за всеки един човек индивидуално, според, пак казвам, пола, възрастта и физическата активност. Така че няма такава зависимост. Аз съм свикнал да се храна с белтъчини и салат и примерно зеленчуци повече и други, които се свикнали повече на въглехидрати и така нататък. Това е просто възпитание в семейството, как детето е израснало или какви са били самите принципи на хранене в едно семейство и пак това са навици. Да. Няма физиологическа зависимост. Моите нужди за въглехидрати са едни, твоите могат да бъдат други, но това са физиологични нужди. Как се определят тези нужди? Според едни сложни формули, но общо да кажем, изчисляват се различни индекси, които са дадени и най-важното е теглото на човека, годините и с определени константни индекси се изчислява базалният метаболизъм, който примерно за мен е 2200 калории, примерно казвам. Да. Отделно след това може да се изчисли ежедневният енергиен разход, когато този индекс се умножи по още един друг коефициент. И тогава, ако моят общ енергиен разход за деня е 2500 калории, ако бих искала да редуцирам тегло, което да бъде здравословно, с препоръки за, как да кажа, дългосрочно, бавно сваляне на килограми до достигане на нормалното телесно тегло, трябва да намаля с около 500-600 килокалории в деня от общият енергиен ми разход. Но то е ориентировачен, разбира се,
Защото, примерно, моето ежедневие може да бъде различно. Може, ето сега събота, неделя, отивам със семейството и качваме някой върх. Съответно, моите енергоразходи за този ден ще бъдат различни. Да. Но общо взето тук се взема средно ежедневието на човека. Примерно, когато изготвям хранителни режими, това ми е изходната точка. Да сметна колко е базалният метаболизъм на един човек. Различно е на мъж, който е, примерно казвам, 180 с 130 кг. Да. И както споменахме преди, преди в разговора, ако този човек си е направил един телесен анализ, изследване, колко процента мускули, колко процента мазнини, колко процента кости има и така нататък, може да кажем, че този човек ще има много по-голям енергоразход, отколкото един човек висок 180 см и примерно тежи 90 кг и така нататък. Тоест, това са различни неща, които ще бъдат отправна точка, за да се базирам горе-долу. Все пак, когато се приготвя хранителен режим, ние трябва да гледаме общият калориен прием в деня. Колкото и това да ни е скучно математически обосновано и така нататък, трябва да се знае, че нулевия баланс е колко... Ако искаме да седим, ето така простичко ще го кажем, на това телесно тегло, което сме в момента, това означава енергията, която я приемаме с храната за деня, тя трябва да бъде разходена по същия начин. Ни да. Надолу, ни нагоре. Това означава, че ще седим на същото телесно тегло. Ако искаме да намалим теглото, съответно енергоразхода трябва да бъде по-голям от енергоприема. Така че математиката има навсякъде, смятаме го това нещо и вече тогава правим хранителния режим, като преди това аз съм на този принцип и на тази теория, която искам да чуя ежедневието на пациента, искам да чуя какви му са любимите храни и да не се срамува да ми сподели, че обича да яде фастфудове и така нататък. Да. По-добре да го знам. За да намерим правилния начин, за да тези навици или тези принципи, които ги има човека в храненето, да ги решим за винаги. Тоест той да не ги да разбере, че те са грешни. Обикновено младите, интелигентните хора знаят, че са грешни, но просто продължават да го правят. Това е и от психологическа зависимост първо. Второ, липса на организация, трудно ежедневие и така нататък. Всичките тези са много фактори, които влияят в избора на храната на човека в днешно време. И най-лесно е да кажем, повече това няма да се яде. На половината това му е ясно. Въпросът е как ще стане. И трябва, подходът е много, трябва да бъде психологически. То 50% са психологически нещата. Обикновено аз така права, казвам, че веднъж, примерно, зависимост от състоянието, веднъж в месец или веднъж в седмицата, може да си позволи храната, която той обича и е удоволствие за него. Но, cheat day. Cheat day, така наречения, но след това трябва да се отплати за този cheat day. Обикновено правя така, че да кажем, айде един ден в седмицата, в неделя, от сутринта не се закусвайте, интермитентно гладуване или нещо от този тип, и от 15 часа до 18 часа може да се храни с любими храни, които човека има. И така оставяме един прозорец, в който човека веднага като прочете режима, нали, не е пилешко, варено рис и салата, да. Веднага ще блесне една звездичка, като види, той има и нещо, което обичам. Нали? Така че даваме време за него, лека по лека този преход да бъде плавен, да не бъде стресиращ. Както казах, мотивацията на пациентите обикновено и да се нахъзне, това е една-две седмици, три, те ще изгарят, ще ходят на фитнес, ще спазват режим, но после първо удоволствието от храненето, това, което преди са правили и така нататък, ще ги натисне и те много лесно ще се пречупат. Да. Както за цигарите, както за алкохола, това почти едно и също. Така че промените в хранителния режим трябва да бъдат плавни, бавни, по-добре, примерно
стъпаловидни. Тоест сега променяме пациента да го научим да закусва. И то да закусва каква храна. Тоест ти си адвокат на закуската. Аз смятам, че закуската трябва да я има. И тя трябва да бъде функционална. Едно е човек, ако хапне само плод на закуска, защото тогава стимула на инсулиновата секреция ще бъде много по-силен, много така. По-бърз. Инсулина ще направи много голям пик, за да прибере кръвната захар, фруктозата, глюкозата и така нататък. Докато ако закуската, примерно, е въпросните овесени ядки или гранола или мюсли, които по-добре да бъдат приготвени домашно с примерно кисело мляко или ядково мляко, то не трябва да бъде огромно количество. Другото, което хората смятат, о, сега трябва да отделя време да седна на масата, да закусвам, аз нямам това време. Не, няма нужда от чак толкова. Достатъчно са три супени лъжици, забъркани с нещо, да се добави семена и плод и това е една функционална закуска за деня, която ще ни даде въглехидрати, които ни са много нужни, обаче с цялата тази смеска от всичките неща, които ги изброих, въглехидратите ще се разорбират бавно. Заради фибрите и другите? Заради фибрите и всичките други неща, които основно заради фибрите и заради пълноценните въглехидрати. Те са въглехидрати с по-нисък гликемичен индекс и бавно освобождават своите захари. Да. Това съответно от своя страна прави не рязък пик на инсулиновата секреция, за да прибере захарта, а бавно стимулиране и едно плато. Това означава, че ние ще сме сити много дълго време. Обработката в храната ще, в стомаха и в червата ще се забави пасажа и ще се чувстваме наяли се, енергични, заредени с енергия и така нататък. Докато, както казах, изведнъж започне работа, не завърти и така нататък и в 12 часа се сетиме, че всъщност сме гладни, тогава ще изедеме много повече храна на обяд и риска да посегнеме към по-нездравословната храна ще бъде огромен. Защото мозъка веднага ще сигнализира, че подсъвестно и така да се яде по-калорична храна, по-бързи въглехидрати, за да дойде енергията веднага. Да. Аз имам около 20 въпроса в момента на стендбай, но два конкретни въпроса. Солена срещу сладка закуска, твоето мнение и защо? И защо напоследък има някаква тенденция против сладките закуски, като не говоря само сладка захар рафинирана, ами плодове, например. Да. Този въпрос. И после ти задавам следващия. Забелязвам друга тенденция. Скоро един приятел ми показа видео, в което обясняват, че овесените ядки сутрин са изключително вредни и буквално са токсични за нещата, които се случват в стомаха ни. Аз не го приех. Смисъл, научно го обяснявах, не знам дали е научно, обясняваха някакви неща, направих си някакъв ресърч, стори ми се недостатъчно обосновано, но искам да чуя твоето мнение за тия две неща. Да. По първия въпрос, разбира се, баланса. И едното, и другото може да се редуват. Даже най-добре е и така, защото е да има и разнообразие в закуските, не може само една, примерно. Сладка закуска, от гледна точка, да, ние го чувстваме като сладко, но както казах, ако се направени овесените ядки, примерно с малко червена боровинка сушена или някакъв плод и семена, тя ще има вкус на сладко. И айде да го речем, че е това, въпреки че там нямаме добавена захар. Ако ги вземем отделните продукти, ще кажем, да, те са повече въглехидратни. Но защо да бягаме от въглехидратите? Въглехидратите са почти до 60% от дневните нужди. Да. Така че въглехидрати трябва да има. Въпроса е какви ще бъдат те. А тук имаме смес от добри въглехидрати, т.е. въглехидрати, които са по-бавни, с по-нисък гликемичен индекс, дали ще бъдат овесени ядки, дали ще бъдат пресована елда, пуканки от киноа, най-различни неща, които се предлагат в здравословните магазини. Може да си направим смес. Една лъжица овесени ядки, една лъжица пукана киноа или пресована елда и така нататък. Така че не виждам никакъв проблем и тази закуска може да добавим даже една лъжица мед. Защо не? Медът е здравословен, той си има своите полезни вещества, нищо, че е
продукт въглехидрат с по-висок гликемичен индекс. Това не означава, че никога не трябва да го ядеме. Така че баланса трябва да го има. И мястото, ако трябва да ядеме сладко, е точно в ранните часове на деня, когато ние след това ще имаме възможност да ги изхарчиме. Ако не е на закуската, ще е след вечерята, така че по-добре на закуската. Но не смятам, че тип тази закуска се води чак сладка, като десерт или като нещо подобно, за да бъде отхвърлена. Напротив, това би била една по-скоро бих казала балансирана закуска със сладък вкус. Окей, звучи супер. Да. Отделно има различни подсладители, като ксилитол, които изобщо не са лоши и не са опасни за здравето, които също могат да се ползват, ако човек обича да си подслади закуската. Така че без калории, да стимулират инсулиновия пик и така нататък. Да, т.е. мисля, че точно адвокатите на соляната закуска са против стимулиране на инсулинов пик сутринта. Да, от тази закуска, особено от овесените ядки или по-бавните въглехидрати, т.е. зърнените закуски, няма как да се стимулира. Тя ще се стимулира, ама плавно. Да. Тоест, това е естествено. Ние не можем да живеем без въглехидрати. Mm-hmm. Нуждата основно от всичките макронутриенти, тя се разпределя в здравословното хранене и балансирано. Нуждите от въглехидрати, в зависимост от човека, разбира се, целите и всичко, което искаме да постигнем, или пък наличието на хронични заболявания, са между 50 и 60% от всичките други нутриенти. Тоест, без въглехидрати абсурд. Така че какво лошо има в стимулиране на инсулиновата секреция? Стига тя да е плавна и бавна с въглехидрати, които, нали, имаме насищане, бавно върват, т.е. с по-бавно изпразване на стомаха и ни дават ситост и ни дават нужните елементи, витамини, които те да не забравяме, че не съдържат само захар. Да. Те имат, както казахме, фибри, витамини, минерали. Ако вземем една киноа, една елда, те са изключително богати на много важни микроелементи. Така че не е само да се сконцентрираме на пика на инсулинова секреция. Той е физиологичен, той е нормален. На каквото и да консумираме, защото просто въглехидратите са основната съставка в храната, която трябва да консумираме. Mm-hmm. Не може да се храниме само с белтъчини, мазнини и зеленчуци, айде като неутрални ще ги вземеме, защото това не е естествено и не е балансирано здравословно хранене. Здравословно хранене означава баланс. Да. Изключвайки едното, което и да е от тях, като продукти, означава, че ние един ден ще боледуваме от нещо, защото сме избягали от баланса, от естественото хранене. Така че за мен, като ме питаш, по-скоро и по-важно е комбинацията на храните, отколкото това солено сладко. Ето, например, за солена закуска. Една хубав качествен хляб може да е протеинов тип, наречен той пак от брашна, който съдържат въглехидрати. Да. Но така наречения протеинов кетов или какъвто и да е, той все пак си е хляб, все пак е основно и въглехидрат. Но пак с пълноценни въглехидрати, които се с бавно освобождаване на своите захари, с авокадо, домат и маслина. Чудесна закуска солена. Супер. Да, и аз смятам. Така че всичко това може да се редува и няма привърженици на едното или на другото. Нито едното не е правилно, бих казала. Да. Но ако стимулираме инсулинов пик сутрин с нещо сладко, mm-hmm. например някакво бомбонче, линт, да, или вафличка, тогава вече е проблем. Проблем и много бързо ще огладнеем. А, така. Тоест, също това е много грешно, да се яде такива бързи въглехидрати на гладно. Да. Защото тогава стимулираме много инсулиновата секреция. Инсулина какво ще направи? Веднага ще прибере захарта, ще я вкара в клетките. Обикновено тогава тя идва в повече, отиват в мазнините, трупат се мазнини и отново ще има сигнал, че организма е гладен. И ще ядем пак. Да, т.е. това са едни непотребни калории, които реално нищо не носят, освен удоволствие. Да, психологическо. Удоволствие. Да.
Вижте, не може да ограничиме и не трябва да ограничиме никой повече да не яде шоколад или сладки неща и така нататък. Просто трябва да знае кога е времето да хапне този шоколад и кога да си го позволи. Разбира се, това не е ежедневно. Нали, ако е ежедневно, е проблем. Но аз казвам, че никога след основно хранене, т.е. десерта, да, не може да бъде след основно хранене. Т.е. нашата цялата култура на хранене, която е, да, първо, второ, трето, нали, десерт, не. Никак. А как? Десерта може да се хапне. Аз обикновено, когато започнах повече да се интересувам с храненето, разбира се, аз като активен спортист, нали, всеки човек си има някаква драма с храненето в, да, живота. Да, 100%. 100%. Моята лична драма беше, че аз бях много активен спортист, играех хандбол на, нали, на състезания, национално ниво и така нататък, и всичките тези работи тренирах по 2-3 пъти на ден. Да. Отделно, че учех и така нататък, така че беше много сложно с храненето. Докато, извинявай, си учила медицина? Не, докато учех средно гимназията, обаче, да, аз учех професионална гимназия, фармация. Окей. И беше още по-сложно. Да. Този период, нали, тренировки толкова, то се харчат кой знае колко калории, но въпреки това моето подсъзнание знае, че не трябва да се храна със еди си какви храни и така нататък, което нито постигнах редукция на тегло, защото то основно мускули се развиват, нали, активен спортист нормално, а пък си намалих много мазнините в организма и съответно ми даде други здравословни проблеми. Оттам нататък един опорочен кръг и след спирането на тренировките, защото реших, че медицината е по-важна. Разбира се, че е по-важна. Да. Не, в смисъл казах, че моето професионално развитие в спорта спира тук. Медицината ми е по-голяма любов и това искам да стана. Нали? Спорта си остана хоби. Та, изведнъж спирането на такъв активен спорт ежедневно по толкова много пъти, съответно при мене доведе до качване на тегло, застояване за учене, не за изпит и така нататък. И тогава човек почва да търси какво да направи, какво да предприеме и всичките тези неща. Нададох на килограми това като естествено нещо, което трябва да се чаква от един организъм, защото преди малко е той работил на друга програма, изведнъж се сменя в друга посока, т.е. на друга програма. Това почти на всеки човек се случва в живота няколко пъти, предполагам. Да. Тогава, докато си променя навиците в храненето, отне време, отделно застояването и така нататък, почна факултета, изпити, па нямам време нито да готвя, отделих се от семейството, друг, нали, момент психологически, да, и така нататък. Да. Няма кой да ми сготви, да ми направи. И доста така беше пречупваш модел. Момент в моя живот. И разбира се, опитите първоначално бяха неуспешни, може би грешни. Аз съм залитала в една посока, в друга посока да гладувам или да се храна само с пилешко и зеленчуци и така нататък и всичките тези неща. Докато накрая, учейки медицина, особено и в моята специалност, и когато почнах да се задълбочавам в нещата, да търся информация, медицински обоснована, нали, с доказателства, които са направени, проучвани много години, разбрах, че всъщност храненето е много просто. Така. Колкото повече се стараем да придържаме баланса, толкова по-здрави ще бъдеме. Няма чудодейна диета, няма кой знае какви различни модели на храненето. Сега тази диета е нашумяла, сега това е модерно да се прави. Нали, някакви тенденции и стереотипи, които се създават, модерни, но всичко, което е извън баланса, не би имало дългосрочни ползи за здравето за нас. Обикновено хората, като тръгнат да редуцират килограми, знаеки, че въглехидратите, както споменахме, че те са основния враг, те стимулират инсулиновата секреция, после излишните въглехидрати се превръщат в мазнини и така нататък, директно казват, о, аз повече въглехидрати спирам. Отделно е, че в България, моето впечатление какво е,
За въглехидрати се смята единствено хляб, картофи, ориз и сладкото. Да, но това са което... бързи въглехидрати. Изобщо всякакви въглехидрати, да. Човека това си ги приема. Да. Той не разбира другия тип на въглехидрати, които си се въглехидрати, но са пълноцени. Така. Но както и да ще стигнем и до това нещо, много което важно, е да, много важно да се разграничи. И казва повече това. Няма, сега ще ям месо с салата, обикновено месо, защото ние много консумираме месо. Да. Като... На Балканите, населени, на Балканите месото е, да, култура. Като че ли, да, хляба и месото, нали, се напочит. Прекалената консумация на месо също е вредна. Да. Особено на некачествено месо, което обикновено ние го консумираме. После ще стигнем и до качеството на храната, има значение определено. Да. Така че с това най-просто обяснение човека се залъгва, тръгва и много бързо вижда резултатите в огледалото. Обаче те са само в огледалото, т.е. ще се свалят килограми. Да. И зарадва се, мотивира се и край казва, аз намерих топлата вода. Нали? Ако да. Беше така лесно, всичко до сега щеше да бъде розово в този свят. Нямаше да има основно водещи хора с затластяване и това да се задълбочава като проблем още от детска възраст. Да, страшно. Други с хронични заболявания, които тенденционно се увеличават от захарен диабет тип 2, дето всичките пациенти като дойдат при мен и аз ги питам, имате ли диабетици в семейството? О, той дядо ми, ама на 80 години той е старческия. А те не знаят, че този тип диабет е точно наследствения и в днешно време има на 30 години хора, които го имат този диабет. Защото? Защото начина на хранене, движението, ежедневието, което го имаме в днешно време, всички това са рискови фактори, тези гени да се събудат много по-рано. Отколкото при отколкото на 80... поколението на бабите и дядоците, никоито не са яли толкова много да. Бързи въглехидрати. Тоест ние с този начин на живот, който го имаме всичките, нали, то аз се старая, но не се казвам за изключение, че край, нали, съм светец в всичките тези неща. Всичко това, което правим днеска, прави заболяванията на бабата и дядото да ги имаме сега. И това е проблем. Това е огромен проблем. И за това... Това щях да кажа, че изключването ето на лошите въглехидрати, така всички, които ги мислиме, че въглехидратите са проблем, изключвайки, ще спазваме такъв стереотип на хранене, той може да има моментални ефекти. Но дългосрочни няма как, даже има вреди върху здравето. Защото няма човек, който да се храни с краве масло, пържоли, колбаси и така нататък, да не ги изреждам основно, да бъде здрав. Да. Всичките мазнини, които се приемат, натоварват черния дроб и билтъчини в огромни количества, организма ще превърне от тях в въглехидрати. Няма как ли ще намери такъв тип кетотела или други заместващи, за да задоволи нуждите от въглехидрати. Например, на мозъка и така нататък. Тоест ние ще натовариме много черния дроб да преработва всичките тези мазнини протеини, все пак да може да оцелее по някакъв начин. Отделно толкова мазнените се трупат директно по съдовете на атеросклероза и така нататък. Неща, които са огромни рискови фактори, които ние не ги виждаме в огледалото. Да. Защото трябва на очите да си сложим един скен, да може да видим вътре какво се случва. Които, както казах, увеличават хилядократно рисковете от сърдечно-съдови заболявания, диабет и така нататък. Не преди много време, съвсем наскоро, излезнаха данни, че този тип диети, кето, ниско въглехидратни и така нататък, абсолютно нямат дългосрочни ползи, добри върху здравето, полезни, а напротив, увеличават риска от сърдечно-съдови заболявания и диабет и затластяване, колкото и това да звучи нелогично за хората, които просто, нали, за всичките хора, които четат в интернет или които, както на мен ми е чужда друга тема, примерно за електричеството. Да. Аз имам някакви предположения, обаче тези и ми звучат логично. Но това дали е така или не е така, ще кажат специалистите. Затова съветвам, моя съвет какъв е всъщност, първо, че не трябва да бягаме от баланса, това няма забранени храни.
има място, когато те трябва да се консумират и разбира се, колко често е въпросът е да се консумират. Иначе, ако сложиме чисто забрана психологическа, ще затормози много човека, да. И не смятам, че това е правилният начин. Второто, в България има страхотни специалисти в различни сфери, особено в медицината, смея да твърда това нещо. И когато имаме нужда да предприемем някакви мерки, апелирам да се съветват хората със специалисти, дали това ще бъдат психолози. Защото основният проблем към днешна дата е хедоничното хранене. Хранене от удоволствие, а не толкова метаболитни проблеми, които са примерно налични. Половината от хората, които идват при мене, са млади хора. Те нямат заболяване. Те може би имат някакви рискови фактори, които са модифицируеми, т.е. с промяна в начина на живот и на физическа активност, те могат да ги да си махнат всичките проблеми, които са налични към момента. Т.е. те нямат заболяване. И тогава, когато нямат заболяване, какво по-добро от това да не лекуваме с медикаменти, а е по естествен начин този проблем да се отхвърли. Пак казвам, ако стига това да може. Ако виждаме проблем, затова ние специалистите правим определени изследвания, правим диагностика и така нататък. Отхвърляме или доказваме органичен проблем. Ако има такъв, лечението е наложително, плюс промяната в начина на живот. Т.е. това са комплексни методи. Ако виждаме, че пациента няма никакви, примерно в моя случай, метаболитни отклонения, тогава означава, че само промяната в хранително-двигателния режим, промяна в начина на живот или други рискови неща, които той прави, ще доведе до успех. Но това трябва да бъде съгласувано не с интернет. Хубаво е човек да бъде информиран, но трябва да бъде информиран с правилната информация или някой специалист да му разясни тази информация. Той може да прочете, да бъде информиран, да отиде на специалиста, да пита каквото го интересува и тогава той да подбере информацията и да направи заключение кое е истината. А не да тръгне своеволно самолечение или лечение, не дай си Боже, по интернет. Да. Това смятам, че е голям проблем, който съществува в днешно време и затова дезинформацията е голяма и огромна. Обикновено и често идват хора при мен и сигурно при другите колеги, които вече са направили 300 000 грешки в храненето или в промените, които те смятат за промени, които са били супер неуспешни, многократно повтаряни, тип йо-йо ефект, нали? Малко да, сваляне, да, после двойно наддаване. Това всичко затормозява метаболизма, прави всеки пореден такъв опит, прави по-трудно след това ефективния метод да влезне в, как да кажа, в действие. Да. Така че още от началото профилактиката, превенция са много важни и те не могат да се случват по интернет. Да. И трябва да бъдат съгласувани с определените специалисти. Има си психолози, има си диетолози, има си ендокринолози, кардиолози, каквото трябва за лечението на едно или подхода, по-скоро бих казала, защото не всички имат заболяване, в подхода определен проблем да бъде решен. Обикновено нещата са мултифакторни. Както и за храненето. Храненето не е един проблем, който може да реши всичко. Това са много-много неща. Хранене, движение, генетични фактори. Ние не можем да избягаме от гените. Да, ще говорим и за гени, и за малко и за движение. И ти превенция каза, и толкова много неща каза, че нямаме време за всичко. Да. Обаче, кога да ядем десерта е въпроса. Кога да ядем десерта? Десерта никога не се яде след основното хранене. И това го разбрах след моята лична история и драма с храненето. Да. Когато бях, пак се ще се повторя някои неща, но в младите ми години бях активен спортист,
и учен активно, тя изискваше много енергоразход, различен начин на хранене и така нататък. Изведнъж живота тотално ми се смени. Спрях с активния спорт, спорта остана на задно ниво като хоби и основно беше ученето и седенене над книгите. Да. Тогава естествено нададох на тегло, защото организма трябва време, може би, да свикне на различните нужди преди и след. И, да кажем, се очаква такова надаване на тегло, но аз нададох малко повече. Затова представляваше проблем. Колкото повече килограми има един човек, толкова вероятността да има инсулинова резистентност е по-голяма. Така. Инсулиновата резистентност от своя страна води повече до глад за сладко. Окей. И съответно аз, глада ми за сладко, се увеличи с увеличаването на теглото и застояването над книгите. Да, проблем. Да. И какво шоколадче? Тук шоколадче там, уж за енергия, уж за такова, те нещата стават опорочен кръг. Повече сладко, повече килограми, повече килограми, книги. Повече сладко, повече книги. Да, трябваше определено време да мине всичките мои опити. Аз съм правила опити абсолютно неуспешни. Своеволно, гладуване, влизане и така нататък, което беше супер грешно. Проблемите се задълбочиха, докато нямах и някои здравословни проблеми, тип женски и така нататък. Гладуването е много лошо от гледна точка, особено при инсулинова резистентност и за жените. Страдат половите хормони и така нататък, проблеми с менструалния цикъл, един опорочен кръг и така. Излизането от този опорочен кръг, разбира се, веднага предположението с медикаменти и така нататък. Малко се полекувах, пак казвам, когато е мястото и трябва да се лекува човек, просто трябва те да бъдат помощ, да се излезне и върху това да настъпи промяната в хранителния режим. Така. Тоест, понякога медикаментите ни са нужни. Да дадеме старт, да дадеме връщане в нормалните, ето да кажем, в случая нормалната инсулинова секреция, и върху това да настъпи промяната в хранителния режим, за когато може и по преценка на лекар да се излезне от медикаментозното лечение. Добре. Да. Та цялата тази случка, когато аз бях с повече сладко, повече така, и тогава научих и когато променях тези неща, че всъщност мястото на десерта, а мен много ми се ядеше сладко след вечеря. Нали, както... На мен също. Да. Нямам търпение да го кажеш много, вече. Да. Много. И то е едно треперене, но чакай, отваряш хладилника, затваряш. Не, тук отварям шоколад. Не, днеска повече няма да ама. Това е последно. Ама това са с обещания, ама това са всичко. Всякакви, какви ли не модели, психологически. После ще кажа и за отказването от тютюнопушенето. Нали, аз съм била пушач едно време, за съжаление. Така ли? Добре, да. Добре, кажи десерта. Да. И си казвам, не. Не, Александра, чакай, така ще направим. Имам оговорка, говоря си със себе си. Нали? Сега ти ще го хапнеш този десерт, но утре след закуската. А. Няма никой да ти го отнеме, ще го хапнеш. И почнах така психологически, не да кажа, че повече не може, а да му намирам място на този десерт. Тоест, с цялото това, което научих и покрай медицината, и покрай това всичките препоръки, е по-добре сладкото да се даде сутрин, но не нагладно, разбира се. Има си закуска, защото ако изям този десерт нагладно, казахме какво ще се случи, да, с инсулиновата секреция, да. И след това ще бъда двойно по-гладна. Да. Казах, че ще закуса. И този десерт, който го сънувах цяла вечер, но го сънувах, няма значение, човек трябва да се пречупи веднъж, два пъти, три пъти. След това ще стане по-лесно, да. И чаках го с нетърпение да дойде примерно 10 часа, за да го изеда този десерт. Тоест като междина закуска между закуската и обяда. Да. Да. Така че мястото на десерта е тогава. После, след вечера без десерт, след обяд без десерт. Чака човек да изеде закуската и когато е на работа, взима си половин час, малко или 15 минути с кафе или с каквото и да е. Тоест удоволствие за себе си. Трябва да го има този момент, тези ритуали, да, за момент за себе си. Така беше и с проклетите цигари, бих ги нарекла, защото тютюнопушенето е ужасно нещо. Ужасно е, да. Аз съм на това мнение. Много ужасно. Съм пробвал да пуша. Не е хубаво.
Случва ми се, баща ми почина от рак на белия дроб, защото пушеше по 3 кутии цигари. Като съм пушил, хем ти е кеф с винцето, да. Хем се мразиш себе си. Точно. Хем после се викаш, човече, знаеш какво ще стане. Да. Да. И за щастие не съм пушач. Имал съм периоди от живота си, по които съм пушил. Казвам го тук, защото аз в подкаст се опитвам да не крия, че имам вредни навици понякога. Всички имаме. Да не съм. Но сподели твоята история, щом и без това сама предложи. Да. Та моята история с тютюнопушенето, аз никой в семейството ми не пуши. Аз не знае какво е тютюнопушене изобщо. Тоест нямаш го това пример откъщи? Не. Да, няма го този пример. Като спортист никога не бях задържала цигара в ръката, изобщо беше някакво противно нещо. Ще почна да учиш медицина. Почнахме да учим медицина. И всички, анатомия, физиология, това беше въпрос на живота или смърт. Ще минеш ли или няма да минеш? Нали? Това е стрес. Страшна работа. И всички се събирахме в една стая, имах приятели, колеги от общежитие, па идваха, па ходехме, всички пушат, той един облак, по цели нощи не се спи и така нататък. И изобщо, викам то в крайна сметка, те издържат повече, то и аз трябва да издържам повече, за да уча, това няма научаване. кафе, цигари. И това подсъзнателно влезна в мен. Да. А подсъзнанието е много лошо. Но... И като аз оставам анатомия и физиология и не се явявам в редовната сесия, защото страх пустота да не ме скъсат за първи път. Сериозно? Да. И казвам, сега ще уча цяло лято и ще се ява в септември. О, ти си перфекционист на всичкото отговоря. Да, ужас. Да. И така. Обаче в междувременно се случи с една моя приятелка, изключително добра. Ще ходим на един остров в Гърция, малко да си почина, пък малко такова, виждам, че само със съжаление не става. Тя пушача му от времето, така. И една вечер, викам, край, то живота ми свърши, аз, то психологически товар заради тези, на тази анатомия и физиология. И това, което ми е влезнало в подсъзнанието, нали знаеш, един месец преди това в сесията, че всички пушат, че аз... Едно, нали знаеш, семенце като е засадено в главата и това семенце почва така-така да израства и работят някакви мисли. И аз казвам, край, сега ще пробвам да пуша. Ама то не го казвам така, просто казвам, дай ми цигарата и край, пала. Щях да умра, нали, от първия път. Беше ужасно. Но, край, от раз, почвам, пуша и край. И се връщам на следващата сесия, всички ме гледат как изобщо аз пуша и така нататък. Така пропушех, което беше отвратително. Той в Гърция върви хубавия живот. Да. А то човек си мисли, че като е на почивка, нали, сега всичко е позволено, това, онова, няма проблема, ма после продължили лошо. В Гърция и Франция най-добре се пуши. Но как продължи аз с въпроса? Лошото. Е, сега чакай. Лошото и пуша, ама цяла медицина завърши, цяла специализация завърши. Това означава 10 години. О, вау! Да. Междувременно, докато бях на специализация, опитвах, имаше периоди. По време на бременността не пушех по никакъв начин. Това го бях казала, кърмене, раждане и така нататък, така бях спряла. И това означава 2 години период на непушене, горе-долу. Обаче след това пак си продължавам. Не да каже, пак майчинството е един особен период. Аз имах зад гърба много неща в главата, ангажименти, които трябва да направя. И някак си стреса си оказа влиянието. Викам, аз не мога да издържам. Връщам се на стария живот. Шарна карелия. Приема го тютюнопушенето като пак. Като удоволствие и време за себе си. Да, време за себе си, да. Почивка, спокойствие. Да. Защо го свързвах? Тези модели в психиката са лоши, защото нали, цял ден гледам детето, всичко около мене, аз през деня не пушех. Тоест никой не знаеше, че аз пуша. Аз пушех основно вечер. Да. Вечер, когато всички легнат, нали, всичко е спокойно, излизам на балкона и... Нали, да. Тогава е времето медитация. За себе си, спокойствието и така нататък. Този модел, който бях изградила, ми представляваше голям проблем, когато отказвах тютюнопушенето. Все едно отказвам времето за себе си. Край, аз съм вече тотална жертва. Да, точно така, да. На ежедневието. И пробвах много. Аз много пъти пробвах, се отказвах много и така неуспешни имах опити. И за това казвам, че човек
и да има неуспешни опити с хранене, и да има неуспешни опити с всякакви психологически зависимости, не трябва да се отказва. Просто от всеки опит трябва да научи нещо. И какво почнах? Защото подсъзнанието и това дяволчето в мозъка си изгражда своите неща. И аз почнах да си правя, о, викам, ето сега сгреших. И почнах, както казваш ти, толкова се мразих себе си, че го правя отново, да. И се връщам ново. И за сега съм следващия път, когато подсъзнанието ми каже това, ще го направя това. И така нататък си изградих някакви отбрамбени методи и практики срещу дявола в главата ми. Да. Тоест, най-големия проблем не е да знаеш цигарите и чашата вино. Да. Всичките се скарах и с всичките... Не се скарах. Всички, които ми бяха близки в компанията на тютюнопушенето, казвам, край не ме търсете. Да. Значи няма да излизам, не ме се сърдете. Просто се опитвам това нещо да го... Така. Нормално има... Човек става нервен и така нататък. Това си е зависимост, абсолютно. В този период казах да не ми се сърдат. Но това е... Аз трябва да го премина това нещо. Какво правят хората, когато се отказват от тютюнопушенето, надават на килограми? Защо? Защото само с процеса на тютюнопушенето се губят около 500 калории на ден, си представи. Нали? Да. А когато няма цигарата, повече хапване. Хапване. Съответно, удоволствието се търси в храната. Аз го знам това. Но това, че го знаеш, не пречи. Да, не пречи. И почвам, правя си едни биосолети вечерно време, хрупам от тия солети и така нататък. И бях, и знаех, викам, аз ще надам 4-5 кила, но по-добре да ги надам. Тоест аз бях готова. Да. И знам, че това ще го направя, но после ще вложа усилия да направя така и така и така. Тоест човек като е готов, какво го очаква някакси, заради всичките неуспешни неща, които преди това ги е правил. И мога да кажа, въпреки че не искам да се зърка, нали казват, биш пушач няма, но да. Вече 3 години може би станаха, не ги броя, което е добър знак. Да. Не, че не ми се пуши, ама от удоволствие, като ги видя, то се си казвам, лятото обикновено, не вино, така, да. И викам, не, никога. Защото няма един едно, една цигара. Няма една цигара. Както и, няма един бомбон. Да, да. За да да стигнем до един бомбон, трябва много тренировки, страшна дисциплина. Да. Страшна дисциплина. Аз това го постигнах със сладкото. Това ми беше проблема, когато, нали, казах за моя драма с храненето, когато много сладко, много сладко. Па после почнах не изведнъж да не ям сладко. Това казвам, че трябва да има преходен период. Тоест аз не се отказах от десерта, но първите, примерно няколко месеца, си го ядех като междинна закуска, между закуската и обяда. След това почнах да прескачам. След това почнах по-рядко. И сега да ти кажа, аз не посягам към сладкото почти никога. Така ли? Да. Много рядко, даже аз, знаеш, обичам да правя другия ми съвет, е когато човек трябва да хапне сладко, трябва да избере качествен веган десерт. Ай, сега всичките... ще си веган, аз не знам. Не, да. Имах период на веган, разбира се, но ще кажа и моята теория за веганството. Супер. И ще кажа препоръките, какво съчетано между някакви стереотипи на хранене, какво е най-доброто според мен за сега. Да. Но ето, десертите са едно от страхотно нещо от веганството. Така? Да. И смятам, че това би било, ако човек посяга към десерт, кога... Нали, се разбрахме кога трябва да бъде той. Най-добре да е или чист шоколад, черен да бъде, нали, какаото си има своите полезни вещества, или да избере вегански десерт, или пък може да е друг десерт, но да бъде домашно приготвен с любов и с подбрани продукти. Okay. Но приоритетно бих казала, че от веганството най-доброто нещо, което го практикувам и вкъщи за семейството, децата. Аз, моето дете, никога не съм го лишила да хапне шоколад или десерт и така нататък, но винаги има вкъщи веган тип десерт. Да. Ти ядеш ли месо? Месо, червено, не съм... Сега бях на една сватба в Сърбия на мой братовчет, близък и хапнах месо. Е, там някак. Да. Но не ми е това проблем. По-скоро го правя заради нуждите на организма. Аз не обичам месо. Не ми е по вкус. Да. Но не трябва хората да не ядат месо.
Окей, рано ще го казваш. Да. Но да не прекаляват. Разбира се. И защо да не прекаляват? Защо? Защото пак червеното месо е почти на върха на пирамидата. Тоест по-рядко трябва да се консумира. Червеното месо, нали, е пълноценен белтък. Но в него има и хиляди други неща, които не са толкова полезни за здравето. Затова трябва да се яде не всеки ден и нон-стоп сутрин, обед, вечер, както почти хората правят. Да. Примерно да е два пъти до три пъти седмично. Тоест, в другата част от седмицата или ежедневието да налягаме повече на риба и постни меса, което пилешко трябва да е качествено, малко по-трудно се намира, но препоръките са такива и аз лично, примерно в семейството, купуваме една кокошка, която струва примерно 50 лева и се радваме веднъж месечно на нея. Така че, смисъл, разбирам, че качественото хранене, т.е. подбора на здравословните продукти изискват малко повече финансови разходи и това би било проблем за определен брой хора. Разбирам го това нещо, но пък да ти кажа, моето наблюдение е, че хората дават пари за цигари и за алкохол, а пък ще спестят от храната. Така че знам, че е лесно да го кажем. Сега парите от цигарите да отидат за храна. Трудно това реално ще стане, но трябва да се постараят. Тоест, те трябва да бъдат информирани, насърчавани, психологически, как да кажа, да се работи с тях. Всичките тези лоши навици да ги превърнат в добри. Така че приоритетно от страна на месото е рибата да се консумира по-често. При нас задължително в семейството три пъти в седмицата се яде риба. Два пъти до три пъти червено месо и казах веднъж месеца се радваме на кокошката. И задължително съм казала в семейството и съм го спровела, което беше страшно чудващо за мъжа ми. Той беше непрекъснато гладен, но сега е добре. Почти два пъти в седмицата имаме безмесно хранене, т.е. безмесни дни ги проведах. Т.е. основно да се ядат други продукти. Аз като мъжа ти, с който също се познавам, имам честа, и аз много обичам да ям месо, всеки ден ям месо и виждам, че това понякога ме натоварва и ми е много трудно психологически да приема, че днеска няма да ям месо, защото няма се наям и няма се набавя протеин. Какво ще ми кажеш на мен по този повод? Това е пак психологически, как да кажа, страх ли или нещо, което е. Разбира се, че ще набавиш допълнително достатъчно протеин, ако се храниш балансирано и нормално. В зърнените и бобовите храни, даже соята може да стигне до 30% протеин като концентрация, колкото го има и в месото. Да. Яйцата също е малко по-малко и така нататък, но в зърнен... Това стигнахме да кажем, че въглехидратите, тези, които говорихме, сложни, да се върнем, прости, да, или така нататък, и това в България, което се разбира под името само и наименованието на въглехидрати, хляб, картоф, рис и сладко, не е точно така. Значи, в зърнените храни, които са функционални въглехидрати, има достатъчно протеин за растителна храна. Той може да не е пълноценен толкова, колкото в месото, т.е. добре да се резорбира и усвояем да е, но той все пак е протеин. Така че, ако ти в храненето имаш такъв тип продукти, няма как да дойдеш до дефицит на протеин и да няма достатъчно за деня. Да. Отделно можеш, както си правиш шейка, който е вечерно време с протеин, може да бъде като междинна закуска. Ако имаш повече физическо натоварване, наистина като спортист и така нататък, може да си вземаш допълнително, но това не трябва да бъде със всеки ден месо. Сега веднага ще може да има въпроси как изобщо другите хора, или ти да ми го поставиш, защо трябва да взимам добавки, не може ли всичко през храната? Нали? Хубав въпрос. Много хубав въпрос, ама не, то не може всичко с храната, ако
нуждите на организма са по-високи, особено за протеини. Защото с червеното месо има и неполезни мазнини, да, нали, животински, които пък вършат своите проблеми в организма. То всъщност, защо е тежко за организма червеното месо? Защото в него той е изстрахотен продукт с пълноценни протеини. Да. Но той съдържа определен процент протеини, както казваме. Той не е на 100% всичко протеин. Животинските мазнини имат неблагоприятен ефект върху нашия организъм и те трябва да бъдат до определен процент от ежедневното консумиране на храната, до ежедневните приеми. Така че, ние взимайки по-голямо количество месо, хубаво ще вземем повече протеини, но с него ще дойдат и много животински мазнини, които са вредни, увеличават лошия холестерол. Това от своя страна увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания и така нататък. Да. Тоест с него идват още други съставки, които ще дойдат в повече. И в крайна сметка ще гледаме ползите или вредите от едно нещо. Затова казвам, балансът е много важен. Тоест в препоръките е преценено, че червеното месо трябва да бъде примерно толкова и толкова на ден. Защо? Защото в балансираното хранене, като се сметне за един средностатистически човек с определени размери, там тегло и ръст, че толкова трябва да бъде приема, нали? Средно. Казвам и за това се правят препоръките, че червеното месо, взимайки протеина от него, но и мазнините, но и такова, трябва да бъде като частота толкова прием. Окей. Okay. Да. Разбира се, в днешни дни хората ядат всякакви щуроти. В смисъл такъв има диета Далайан Дайет, ако това ти си... Това не съм го чувала. Чувала ли си? Далайан Дайет на Джордан Питърсън, дъщеря му. Мика ли беше? Микаела Питърсън. Телешко. Само телешко. Само телешко. И то пич 2 години да е само това. Без нищо друго. Телешко. А като дивел животно се едно ловува. Никаква друга храна не яде. Да. Ужас. Да. Я твърди, че така регулирал някакви други заболявания в тялото си и така нататък. Много е странно, не мога да го приема. Дори ми е странно, че е жив. Откъде ще дойдат моя въпрос? Витамините, минералите? Не знам. Няма какво да го обсъждаме дори това. Аз толкова нямаш. За първ път, между другото, имам таблет. Който не си го погледнал. Да. По едно време съм. Имам толкова въпрос, няма как да ги обсъдим. Другото, което исках само това да кажа. Да, какво правят хората? Хората търсят информация и стигат до един човек какво е направил. Тоест тръгват от една история. Точно, точно. Ама хубаво де, една история, една история. Това ми го кажа, моята съседка това направи. Еди си кой какво направи. Така, много да. Хубаво, че е направил. Въпросът е, тук се базираме на медицина, на доказателства. Тоест, препоръките са такива, каквито са за балансираното хранене. Затова говорихме за месото къде е и така нататък, рибата къде е и така нататък. Не защото един човек се е сетил, че е така, а защото това е минало хиляди проучвания, години наред, на огромна база данни, с сериозни проучвания, където се взимат много голема част факти и неща, които се проучват и се следят години наред, за да се стигнат до тези препоръки, да, които са в медицината. Така че моят съвет е хората да четат. Няма лошо, трябва да четат, но да четат достоверната информация. Значи, аз се очудвам в България как може да се четат групите във Фейсбук, в някакви такива социални мрежи, а не да се отвори, примерно, асоциацията по затластяване, какви са нейните препоръки. Световната асоциация за затластяване. Да. Препоръките на хората от нея. Тоест, това е медицина базирана на доказателства, която я пишат много учени хора, хора, които с това се занимават цял живот. Не един човек, защото така е преценил. Да. Също така препоръки от кардиологичната асоциация има най-различни. Американска ли ще е, световна ли ще е, европейска ли ще е. Те не могат да обявят неверна информация. Няма как. Долу с изводите от всички проучвания, взети заедно, се правят метаанализи и така нататък. Тоест тази информация е минала хиляди проверки, за да бъде качена на този сайт.
Да. А хората просто се вълнуват. Те се отъждествяват с чужда история. Правят това, той така е направил, и аз ще пробвам. Нали, некак си не би трябвало да е окей това нещо. До някъде е супер, искам да кажа, защото точно отъждествяването с чужда история и историите са начина, по който ние много добре се свързваме с другите хора. И примерно твоята история за сладкото и тютюнопушенето, съм убеден, че много хора ще конектнат с нея. И така понякога работи добре, но е факт, че хората не задълбаваме достатъчно в нещата и пробваме неща, ей така на поразия. Аз понякога експериментирам също с някакви неща, режими, по-малко, но както и де. Исках да кажа само, че понякога е хубаво. И с... знаеш ли, имаш ли мнение за този доктор подкастър Андрю Хуберман? Попадала ли си на него? Не. Не. Той накара щатите, хората в щатите, нормалните хора, които ние свързваме често с неукост, нали? Да се заинтересуват от наука. Той говори само за наука в подкаста си и кани само лекари в подкаста си. И даже в момента е един от най-слушаните подкасти, дори в България вече. Нали от определени супер хора, защото той си е на английски, де? Тука... Да. Ами, аз приветствам хората да слушат повече такива подкасти. Ами, защото той е long form контент, нали? Има време да задълбавим в някои неща. Има време ти да кажеш много неща, които аз да не те прекъсна. Сега, ние тук сме на повърхността все още с тебе. Да. Няма как. Аз съм се записал тук превенция, дълголетие, щето видна жлеза, диабет, не знам си какво имам въпрос. Няма как дори една 20-та от тях да... Но пък загаднахме доста за храненето и аз искам този епизод да си остане за хранене. За храненето, чудесно. Може ли да оставиш само да кажеш на моя приятел защо не е вредно да ядем овесени ядки? Защото те са пълноценни въглехидрати с не толкова висок гликемичен индекс, бих казала някакъв среден, изключително богати на минерали, витамини, фибри, които забавят изпразването на стомаха. Това ни прави сити, имат въглехидрат за енергия и са една страхотен начин да закусваме и да приемем още с началото на деня част от нужните неща. Да. Ти закусваш гранола, което е нещо подобно, нали така? Аз я правя сама как или често, когато нямам време, слагам овесени ядки или си смесвам там някакви неща. Моята гранола е овесени ядки, различни семена, каквито имам. Конопено семе, ленено семе, маково семе и така нататък. Така. Смесено. Други ядки. Макадамия, пекан, лешник, бадем, пак каквото имам. Запичам ги, примерно на 150 градуса във фурната. Слагам малко или ако искам да се подсладени, може да бъдат, защото те гранолата трябва да стане малко като лепкава, т.е. като частици да бъде. Да. То съответно трябва някакво сладко нещо, т.е. лепкава смес, за да се залепат. Обикновено кленов сироп. Аз не съм много почитател на този кленов сироп, но да кажем, понякога го ползвам. Ти спомена по-рано ксилитол. Ксилитол, да. Или кафеява захар. Малко с кокосово брашно и те ще се слепат помежду си. Т.е. сладкото ще пусне такава, нали, като карамелизиране, да кажем, един вид. Но често това не го правя. Направо си смесвам, слагам си за подсладител сушени плодове, т.е. естествени продукти и смилам това нещо с няколко лъжици какао, за да има някакъв привкус и реално си го паза в един стъклен буркан. И всяка сутрин си слагам по 2 лъжици или 3 лъжици супени от гранолата. Обикновено ползвам ядково мляко. Не стигнахме до моята история за веганството и така нататък, но може би може да завършим с нея, ако искаш. Но така си приготвяш гранолата. Да, така. И много е хубаво тези овернайт смесовете, които се правят. Също може и с гранолата, т.е. от вечерта да си бъде приготвена с така. Съставките ще поемат от течността, дали ще бъде ядково мляко, кисело мляко и стават по-кремообразни. Да, така че всеки по вкус може да си го направи, но гранолата може да се забъркат различни неща в зависимост от наличността. Няма специално човек да купува си какво. Общо е овесени ядки, семена, сушени плодове при нужда
и какао, ако обича някой, може да си добави канела, супер, кардамон, зависи от вкус. Чак сега да систематизирам последния сегмент от този подкаст. Mm-hmm. Първо, ще разкажеш сега за твоята история с веганството, защото знам поне един веган, дето слуша този подкаст mm-hmm. от време на време. Да. Да. И е интересна тема, защото тя си е много навлязла вече в ежедневието ни. Аз не, че ги хейта веганите, ама ми е много странно. И ти като един месояд хищник, ежедневен. Такъв токсик маскулинити и така нататък. Аз съм отвратителен човек. И на всичко отгоре съм бял и хетеросексуален. Ужас. Както и да е, стига с толкова ирония от мен, нали? Каза за гранолата. Виждам, че много популярно сега ми излизат и някакви малки предприемачи, които почват хоумейд гранола, mm-hmm. да разрастват такива бизнеси и така нататък. Но една дума полза превенция, за която съм говорил и преди тук в подкаста. И от всичко, което слушам, мислиш ли, че храната е основното нещо, което може да правим за превенция? Абсолютно. И твоето хранене за превенция ли е, нали всички? Да. Абсолютно храната като сигурна. Превенция е супер име за този подкаст. Да. Абсолютно съм сигурна, че храната е в основата на превенцията на хроничните заболявания, с които се сблъскваме в днешно време. И за онкологичните, и за сърдечно-съдовите, и за захарния диабет. И има ключова роля. Но не е само тя. Ние трябва това да го знаем. И има хора, които идват при мен, знаеш ли, искат всичко с храната да стане. Да пият хапчета. Не може, ако човека просто има генетични вече предразположения, други неща. Ние не може да смениме генетиката. Да. Но може просто да удължим във времето за изявата на определено заболяване. Или да го направим, ако, примерно, аз това обичам да го казвам. Един диабетик, ако спазва режим правилен, той ще се лекува с две хапчета. Точно. Да се разбереме, че първо, захарния диабет тип 2 изявил се, не може да се лекува само с хранене. Да. Храненето е в превенцията. Точно в превенцията. След това има диетата при хората с диабет, вече изявен, диетата е важно място в терапевтичния подход, но не единствен подход. Не може да се приключи само на диета. Да. Така че, ако човек с хронично заболяване, примерно диабет, защото е пряко свързано с храненето, спазва правилен хранителен режим, който не изключва въглехидратите, пак го повтарям това, защото много често, нали, хората си мислят, там е проблема, а храненето бъде балансирано здравословно, ще се лекува с две хапчета и хранителен режим. Ако човек с диабет не спазва диета, ще се лекува с 5 хапчета. Да. Това е разликата. Съответно, неговото... сега имаме много страхотни групи медикаменти в лечението на захарния диабет, които наистина са доказали супериорите, т.е. имат сърдечно-съдова протекция, нефропротекция и така нататък. Все едно с една дума удължават живота на един диабетик, защото ерата преди тях беше, че все едно лекуваме, не лекуваме, хроничните осложнения на диабета ги има и диабетиците живеят по-кратко от не диабетиците. Днешно време разполагаме с страхотни медикаменти, стига те да бъдат управлявани от лекар. Да не се само лекуват хората. Това важи и за затластяването. Това е една друга тема, където хората се самолекуват с най-нашумяли медикаменти, които са нови за лечение на затластяването и така нататък. Медикаментите могат да кажат, че са страхотни в правилните ръце. Да. Храненето, основното нещо, ако трябва да разчитаме само на храненето, е в превенцията. Изявило се вече заболяване, не че отмества храненето. Просто трябва да бъде комплексен метода. Всичките тези заболявания, изявили се, тези са многофакторни. То не е една причината, примерно както са инфекциозните заболявания от един патогенен организъм, микроорганизъм, извинявам се. Тук има много фактори. Хранене, други неща, генетични неща, които има неща, които не зависят от човека. Той колкото... Аз виждам, че идват пациенти, както едни, които изобщо не ги интересува и ще си пият хапчетата, ще си хапват. Други, които
се обвиняват, всячески искат да направят нещо, спират медикаментите и губят битката, примерно, битката в това нещо. Психологически човек трябва да разбере, аз мога това да го направя, това зависи от мене. Каквото зависи друго от лекаря, лекаря да го направи. Така че взаимно да има най-добрите резултати в лечението, т.е. в контрола на това заболяване. Да. А да не забравиме, че затлъстяването преди това беше основен рисков фактор за всичките неща, то и сега е, но вече и отделно мултифакторно хронично заболяване. Нали? Да. Да. Страшно. Тоест, сами да се самолекуваме от затлъстяване, което е метаболитно, има други проблеми, не може само с хранене, не може само с медикаменти. Да. Значи, това е комплексно нещо. Но затлъстяването е много голяма тема и изисква много... Друг път. Друг път. Разсъждения и така. Друг път и може би повече за... Исках да говорим малко за щитовидна жлеза и някои такива неща. О, щитовидната е друга Нямаме тема, време но... сега. Но кажи за твоята история с веганството. Да. Та, аз като спрях тютюнопушенето и аз обичам да пробвам различни модели. Това не е съвет всеки да го прави, разбира се. Не. Нищо не е съвет. Аз видях много хубави неща във веганството, но смятам, че човека не е еволюирал до там. Може би някой ден ще стане, защото това, което го правиме с животните, месото и така нататък, мен ме не ми харесва. Да. Много хубави неща видях във веганството. Не, че преди не съм консумирала много зеленчуци, бобови, зърнени храни, но сега намерих много повече мястото им са страхотни рецепти, те да бъдат вкусни. Обикновено казва, това не е вкусно и така нататък. Както ти казваш, аз ако нямам месо, няма да се наям. Не е това така. Всичко е въпрос на нагласа и да пробваш. Драмата е една-две седмици и така нататък. Да. Или нали, определен континуитет, ако има, всичко се свиква. Всичко е вкусови предпочитания, те могат да бъдат променени. Стига човек да иска наистина да го пита. Точно. Така че за мен веганството е много важно като основа, но моето заключение от този период, в който бях аз веган, е, че не може без месо, не може без риба, не може без някакви животински продукти, да, които да ги има не често, но трябва да ги има. Защото колкото и растителната храна да има протеин, тя няма пълноценен протеин и това трябва да ни бъде ясно. Така? И стигнах до един момент, в който аз бях веган и пиех още хиляди добавки. И както ти казах, логичният въпрос, защо аджаба аз да пия толкова добавки, не това да го поемам от храната. Та сега направих някакво средно, в основата 70% съм веган. Plant-based. Да. Но, както казах, два пъти, три пъти в седмицата, когато приготвям риба, хапвам и риба. Много рядко месо, много рядко. Това е мое съображение. Смятам, че хората трябва да хапват месо. Да. Може два пъти в седмицата би било, до три пъти би било супер. Другата част риба и, както казах, поне един ден, два дни може да имат чисто на растителна основа само, да няма животински продукт. Така че съм нещо междино. Това, което беше хубаво, което използвах, може би, по-често преди млечните продукти, които в днешно време се смятат малко за проинфламаторни, пък равия, белтък, па така-така. Има много в тази насока данни, че не са много така полезни за здравето, да кажем. Въпреки, че са основен източник на калци и някакви други микроелементи, които обаче ние, когато не ги приемаме, трябва да знаем с какво да ги заместим, за да може да имаме балансирано хранене с правилен прием на минерали, витамини и така нататък. Така че разредих доста млечните продукти, даже сега не ги консумирам. Единствено и само върнах кислото мляко, защото вече живеем на село, да, и имаме така възможност да си го приготвяме сами, да си го подквасваме. Смятам, че ферментиралите млечни храни са изключително полезни, нали? Защото са богати на пробиотици и така нататък. Така че ако трябва да направя заключение, което е базирано на моя личен опит, на някакъв
на медицински доказателства, разбира се. Да. В основата веган, тип веган хранене, не обичам да казвам стереотипи само веган и така нататък, тип веганско хранене с използване на кисело мляко като приоритетно от млечните продукти, извара също може, по намаляване на приема на сирена, кашкавали и така нататък. Прясното млеко смятам, че няма много място в ежедневното хранене. Разбира се, тук трябва да разграничим крави, бълтък, нали, овче, биволско, козето мляко е като че ли най-близко до човешкия, до майченото мляко, е така да го кажем. Да. Така че може би също от млечните продукти приоритетно е да избираме от краве мляко, биволско, овче до някъде, въпреки че те са малко, да не кажа, пълномасни. Доста. Да. Затова не че не може, въпросът е колко често ги консумираме. Също така, риба да се хапва редовно, поне 3 пъти в седмицата. Тя е изключително богата на омега, 3 масни киселини, да, много важни за протекция. Трябва да приемаме протективни фактори, да се борим срещу негативните, защото ние негативни неща ще приемем с храната. Няма как. Даже колкото и чисто да се храниме. Храната е контаминирана с най-различни неща в отглеждането, в всичките тези работи, които ни са ясни. Така че трябва да предприемаме протективни мерки. Рибата е изключително богата на протеини, има омега-3 масни киселини, много важна, затова е приоритетна от животинските продукти. Месо също по-малко и така. Мисля, че това е супер завършик на този разговор. Отнех ти малко повече време, колкото се бяхме оговорили. Беше удоволствие за мен. Аз малко се увлеках в разказите. Трудно е, когато човек е задълбал много в някоя материя, да се спира понякога. Да. Така че много добре го разбирам и се радвам, че се въртяхме около хранене, макар че планът ми беше да влезем и в други неща по-медицински. Живот и здраве, по-натам, може пак да запишем, живи, ако има желание. Благодаря ти, че дойде, че прие поканата ми. Забравих в началото да го кажа. И аз трещах да благодаря, че ме покани, нали, и така нататък. Че така се постара на разбираем език без терминология медицинска да обясняваш неща, макар и, нали, не за медицина, а за храна основно. Че си толкова френдли, как се казва, настроена. Си първия лекар, на който говоря на ти като цяло, и така нататък, но той в този подкаст е и такъв малко сленга. Да, трябва бариерите да ги... Да. Аз крайна сметка тук влезнах абсолютно френди, както казваш. Искам хората... Те сигурно са ходили на лекар, сигурно са слушали, това трябва да правите, но това трябва да вие, така, пъти, така, да, и така нататък. Аз просто искам да се докосна до реалността. Да. Да споделя моите грешки, моите неща, аз как съм се справила, да, малко и личен опит, малко и от практиката. Искам да кажа, че невъзможни неща няма. Но трябва човек да бъде първо психологически добре настроен. Той трябва да бъде готов за промяната и не трябва да се отказва, и трябва да бъде много упорит. Да. Краткосрочните неща не може. Те искат, като им приготвя диетата, 3 седмици, 4 седмици приключили, 4 месеца, 6 месеца, или доктор, аз го докажа, ще се лекувам. Ми някои неща са за цял живот. Така е, да. Да. Превъзпитанието в храненето е важно. Както ти казах и в началото, като говорихме като малък, дето ми каза това зависимост някакво към сладкото ли е. Не, това е възпитание. Да, разбира се. Точно така е. Така че ние някак си трябва да се превъзпитаме в правилното хранене, без да влизаме в крайности. 100%. Да. Благодаря ти пак. Да, и че сподели толкова неща от личен опит. Те са най-ценните винаги, особено като са пречупени през призмата на науката и на професионализма. Смятам, че е така. Това е 100%. Мерси пак, че беше тука. Благодаря ти, Христо. И аз, беше удоволствие за мен. Да. Който се интересува от слушателите и зрителите, ще има линкове към, може би, твой профил Superdog или не знам където ми кажеш да сложа, ако въобще искаш да сложа, защото има навсякъде, има и в... имаш
над 360 или 390 положителни оценки сега видях. Клиентите са супер доволни, в Бегемама дори хората са доволни. Защо сте в Бегемама, това ми е по-важно. Така че сте сложени. Искам да кажа, че всеки може да си намери свой лекар. Имам страхотни колеги, млади. Всичките сме завършили почти по едно и също време. Аз знам техните способности, така че да не съм аз. Страхотни лекари има в България, особено в младите хора. Има. Така че, където и да се обърнат, просто да се обърнат. За съвет, за помощ, за насоки трябва да го направят. Супер. Благодаря, Панка. Благодаря и аз. И до скоро. До скоро.